килата, бе, ми. Предизвикателство имаме от телефона, кой беше, но трябва да двама да държат пръчка, другия да я щупи. Ама как? Така, готово. Добър съм! Луди хора, сеща се скаймака на газетата от моя класа. Луди хора, шум се. Значи, Игнатов да ни предизвика да спим 6 литра вода. Както винаги на мен се пада най-тежката задача, така че 3 литра вода. Така, започваме. После ще ги разделим. Добре, спокойно. Почваме. Така. Повърна, ама присушихме шишетата. Очаквай. Опа, оляса. Сега очаквайте последното предизвикателство. Те са две. Изненада. Ама утре! Така, значи много от вас иска да направим по-точно предизвикателство. Канела. Така е много духа, но... По-атрактивно, да. Добре да е. Първи ли сега? Да го прави ли ще му да веднъж? Темата да веднъж. Да, първо тук е пакет, че сгоря. Дай. Много духа. Да, стрити е. Стига. Те са на мен. Добре ли си? 3. Тук не. 2, 1. Хайде сега всички да се вземат тревките и хавлиите, защото ще ги водим на какво? На баня!